Вадя, аре толкова да не спидранваме Майнкрафт. Че му мръзна. Том си казал. Добре, а взем малко дърво да смееш. Добре. Валя, ти къде си? Те, бе. Нали нямаше да спидрънваме, бе? Какво е това? Не спидрън? И какво е това, бе? Какъв Не е този спидрън, брутал? Ти кога не съм спидрънвал. Ти кога Това ме отне сигурно 10 секунди. Кога успя да вземеш Много време Netherite, отне, бе? отне ми цели 10 секунди. Дани, виж ми кучето. И това е с Netherite! Абе, ти... Мина 2 секунди! Ти... Дани, отне ми само 10 секунди, не съм спидрънвал, ти казваш 10 секунди, бе! Ти казва да не спидрънвал, И отне 10 тако си секунди. кажеш. Абе, Вани, какво има в това? Не, просто... Дани, ама ти показва още. Не, какво ще ми показваш, бе? Ти ми на играта вече. Яко, брата, какво ще ми покажеш? Със ще отидем в... Не знам, при дракона, може би. Ще ме заведеш в момента. Какво има това? Следваме. Супер. Мале, внимавай. Какво да те следвам? Какво ще... Внимавай, чакай да го убия. Давай, какво да следвам, че... Не мога да го хвана. Нищо, просто ме следва и не му обръща внимание. Това ми е домашния любимец. Добре, давай, показвай какво ще показваш. Чакай да го убия. Показвай какво ще показваш. Имаш и брадва. Да, има всичко, да. Не брадва, новото. Дани, нали има сведък фоник на обувките като мен? Нямам нищо, бе! Давай смело. Къде отиваме, бе? Следваме просто. Ти въобще добре ли си къде? Какво има там? Ти въобще знаеш къде отиваме? Да! Ей тук долу сме, бе. Какво има долу? Айде копай да не взимам демицо. Взиме да взимам демицо. Копай. Какво? Така. Дани, това е песо. Ти ма караш да го търсят и нещо. Знаеш ко?